Той на мама. Трябва по земята. Това буквално първата секунда след като... Ами той тропо записва. Ама той има ли специално за него или ти самичък трябва да направиш? Там, онова трябва да се отвори. Да, идва с това. Той имаше такива, дето пукат и тракат, обаче ние решихме, че тия пукащи и тракащи ще ми надуят главата. Я гледай така и сними и мене. Само пръста си горе не го слагай. Къде да, с кое да снимам? Пръст махни, та ръка махни, нищо не снимай. Само дръж, когато виждаш там се записва. Я да те държа. Я ти един? Подготвено, а? Айде, ела сега. Бутай количко. Айде, Марти. Марти, я да мърна. Ей тук. Какво свет? Браво, моето момче. Косачката. Чакай. Е това да прибереш някъде.